И дойде един от седемте ангела, които държаха седемте чаши и ми заговори, като каза: Ела, ще ти покажа осъждението на голямата блудница, която седи над много води, с която блудстваха земните царе и земните жители се опиха от виното на нейното блудстване. И така, той ме заведе в духа в една пустиня, където видях жена, седяща на червен звяр, покрит с богохулни имена, който имаше 7 глави и 10 рога. Жената бе облечена в пурпур и червено и украсена с злато, с скъпоценни камъни и с бисери, и държеше в ръката си златна чаша, пълна с гнусотии и нечистотиите от нейното блудстване. И на челото й имаше написано това: Тайна, Великият Вавилон, майка на блудниците и на земните гнусотии. И видях, че жената се беше опила от кръвта на светиите и от кръвта на Исусовите мъченици, и като я видях, зачудих се твърде много. Но ангелът ми каза: Защо се зачуди? Аз ще ти кажа тайната на жената и на звяра, който я носи, който има 7 глави и 10 рога. Звярат, който си видял, беше, но го няма вече, обаче скоро ще излезе от бездната и ще отиде в погибел. И земните жители, всеки чието име не е написано в книгата на живота от създаването на света, ще се зачудят, когато видят, че звярат беше и го няма вече, но пак ще дойде. Ето разумното значение на това. Седемте глави са 7 хълма, на които седи жената. Те са и 7 царе, от които 5 паднаха и единят е сега, а другият още не е дошъл. И когато дойде, трябва само малко да постои. И звярат, който беше и го няма, той е 8-ият цар, който е от 7-те и отива в погибел. И 10-те рога, които си видял, са 10 царе, които още не са получили царска власт, но за един час получават власт като царе заедно с звяра. Те са единомислени и предават на звяра своята сила и власт. Те ще воюват против агнеца, но агнецът ще ги победи, защото е Господ на господарите и цар на царете. Също и онези, които са с него, ще победят, които са призвани, избрани и верни. Каза ми още: Водите, които си видял, където седи блудницата, са народи и множества, племена и езици. И 10-те рога, които си видял, и звярат ще намразят блудницата и ще я опустошат и направят гола. И ще изядат месата й, а нея ще изгорят в огън, защото Бог сложи в сърцата им желание да изпълнят неговата воля, като действат единомислено и предадат царската си власт на звяра, докато се сбъднат Божиите думи. И жената, която си видял, е големият град, който царува над земните царе.